Завършихме най-тежкия основен период на подготовката и както първата контрола, така и тази контрола дадох шанс на всички така налични футболисти да вземат участие в мача. Така че от втория етап, когато сега се съберем след 2 дни и половина почивка, ще почнем вече да наблягаме на тактически неща. Имаме още 3 контроли, в които така може би вече ще почнем и да се избистри състава. Така че днешната контрола, както можеше да загубим, така можеше да победим. Но пак казвам, че в крайна сметка търсихме други ефекти. Всички налични футболисти взеха участие. Жалко, тази травма така му е била назад във времето и тя не се е случила сега и тук на нашия лагер. Просто недоглеждане от докторите, които са го лекували, и сега просто този проблем така излезе наяве и след така сериозни изследвания, крайна сметка, той трябва да се подложи на операция. Съжалявам за него, защото все пак беше водещия голмайстор на Арда в предишния сезон. И най-малкото, че така загубим един човек, който беше се внедрил в отбора и даваш всичко от себе си. Така че жалко, но това са нещата в футбола. Естествено, че така Иван Караджов още не е на 100%. Той тренира по самостоятелна програма и се надявам другата седмица той вече да влезе в така тренировките на отбора на общо основание. И също така, нали, от 2 дни така имаха вирус Веско Марчев и Румен Сандев, които също пропуснаха нещата контрол. Но общо взето, спрямо контузии, така се опазихме в първия лагер и надявам се вече във втория всички така да покажат още повече старание и себераздаване в тренировките. Ами, ние сме го привлякли с тази цел и с тази идея. Сега естествено, че той е малко изостанал в сравнение с отбора и трябва да понавакса така чисто функционалното му състояние, за да бъде готов и да може да покаже всичките си възможности. Ами, винаги има селекция, творен процес, още повече, че така трансферният прозорец свършва на края на август. Естествено, че ако можем да се подсилиме някъде, където преценим спортно-техническото ръководство и имаме така зелена светлина от шефовете, ще го направим, за да изглеждаме още по-добре. Ще искам да изглаждаме повече така стила, така притежанието на топката, концентрацията в завършната фаза, така днеска, може би от това, че така имахме бавна мисъл и умората беше натежава, така не бяхме концентрирани в тази фаза, така че ще работим и това е най-важното в футбола, да се умяваш да вкараш голове. Другото, което е най-вече това, че ще почнем да работим вече и за бързина, лека по лека да освежаваме така отбора и да влизаме така в тази серия от 3 контроли, които ни предстои другата седмица, така че има върху какво да работим и се надявам да успеем да свършим тази работа, докато сме тук в Банско. Ами нормално е сега един дълъг лагер от един месец на едно също место. Нормално е да вземат малко въздух, така малко да всеки да се види с роднини, деца и семействата. И за да почнем с така нови сили от понеделник и да презаредят батерията, както се казва. И малко да разделим лагера, защото един месец е наистина много време за лагера.